Нека да започнем от там. Как се чувстваш физически? Знаем, че игра контузен. Вчера как успяха да те вдигнат и днес какво е твоето състояние след двубой с Монтана? Bueno, sí. Ya en esto de recta final que nos queda, pues evidentemente que hay que jugar sí o sí. No, yo no me gusta perderme ningún partido y sí que es verdad que he jugado con algunas molestias, pero bueno, no me ha impedido participar y bueno, bien. Истина е, че играх така с малко така някои неща, усещах, нали, с малко притеснение относно контузиите, които имах напоследък, но идва края на мачовете, трябва да стиснем зъби, да играем, трябва да завършим по подобаващ начин. Състоянието ще ти позволи ли да доиграеш оставащите мачове до края на този полусезон? Сигурно, си, сигурно. Тинен ке корта ла пиена, ба, но поде хуга. Трябва да ми отрежат кръка, за да не мога да играя. Интересно, но ти, както и Бадуа, се превърнахте в един от любимците на Левски, на публиката със силните си игри. Така, очаквахте ли това да се случи? Съответно, въпросът следващия би бил, мислиш ли за трансфер в чужбина? Има ли интерес към теб? Тен интерес за Серка? Bueno, pues desde que llegamos pues hemos estado trabajando muy duro para conseguir esto. Както сме дошли специално аз, както съм тук, разбира се, работиме много здраво, за да постигнем това, което е в момента. Es verdad que el principio fue un poco duro, como todos los comienzos, nuevo país y nueva cultura. Всяко едно начало, нова страна, нова култура, всяко едно начало е трудно, знаете. Pero bueno, ahora a través del trabajo pues estamos viendo los frutos y la verdad que últimamente pues nos estamos encontrando muy a gusto en el campo y encantado de que la gente pues nos tenga cariño y reconozca nuestro trabajo. И разбира се, много съм доволен, че след толкова здрава работа и труд, който положихме, така се радваме да берем плодовете на тези наши усилия и радваме хората по трибуните. Какви са очакванията му от тежкото гостуване в Варна срещу Черно море? Контра Варна, Васер Дур. Sí, bueno, me imagino que será típico partido que hemos jugado fuera, ¿no? Este es un partido duro, será duro, intenso, me imagino que ellos jugarán un poco cerrado, pero bueno. Типичен матч, винаги навънка, знаете, ни чакат така трудни матчове, мисля, че те ще играят по-затворено и това може да окаже влияние. Sea como sea, pues saldremos a ganar y a intentar traernos los tres puntos para Sofía. Без значение, отиваме за да биеме, независимо от как ще играят, отиваме да ги биеме и да се върнем с три точки в София. Колебливи изяви на Левски, като че ли отбора вече така напипва правилното темпо, не идва ли малко късно това или пък това ще ви даде стимул за следващия полусезон? Tardó de llegar este, pero momento. Sí, ya comentado, como he comentado antes, todos los comienzos son difíciles, ¿no? Както казах в началото на интервюто, нали, всяко начало е трудно. Un país nuevo, una cultura nueva y bueno, a través del trabajo, como he dicho antes, pues se están recogiendo los frutos y cada vez nos estamos encontrando mejor en el campo. Y разбира се, както споменах също така, с работата, с начина по който работим и израстваме и берем плодовете на нашия труд. Колегата ти Мигел, относно ситуацията с празните трибуни и с проявите на расизъм от страна на привържениците на Левски, ти как гледаш на цялата тази ситуация? Sí, bueno, eso a nadie le gusta, ¿no? Siempre intentamos de que todas las cosas sean lo mejor posible. Evidentemente es mucho mejor jugar con los fans porque nos dan un apoyo que es impresionante. Pero tenemos que adaptarnos a todo tipo de situaciones y hay que... Да, разбира се, това, което случва е неприятно. Ние трябва да се адаптираме обаче към това, което ни предоставя ситуацията, това, което случва. Но, както каза и Мигел, така и аз, това не е приятно наистина да си играя на празни трибуни, но ние трябва да даваме най-доброто от себе си. На финансовите трудности, които изпитва Левски, спотяват ли ви и ще останеш ли в Левски след нова година? Bueno, eso es un tema delicado que no me gusta pensar ni hablar porque eso es cosa de la directiva y demás. Evidentemente a todo jugador nos gustaría que las cosas estuvieran de otra forma, pero bueno, mi función y mi trabajo es jugar y trabajar y entrenar en el campo y prefiero no hablar de eso. При всички положения това е тема, която е деликатна. Не ми е приятно да я коментирам. Искам да кажа, че моята работа е на всеки един играч да тренира здраво и да играе, да си върши работа. И по-скоро искам да говорим за тези неща и да си върша добре работа, отколко да коментирам вашия въпрос.